Здравейте хора, това съм аз Марти и това е второто ми видео и разбрах нещо. За да качвам клипове в YouTube, трябва да клиповете да са до 15 минути. Не знам защо. Няма значение. И сега мисля да играя Minecraft Pocket Edition. Така, ако искате да си изтеглите една от най-новите Minecraft, т.е. 0.14.0, ще ви кажа откъде по-точно да си я изтеглите. Защо така? Ще ви кажа откъде да си изтеглите. Трябва да намерите приложението Aptoide. Според мен, аз там си я изтеглих. И не знам защо на това място няма фурна в този вилидж. Много е тъпо направено. Чакайте, пак ще ми трябва да го... Ще трябва да го бия, защото... Омри, бегат. Омри, как ти казах? Казах ти да умреш, бе. Да взех пажната. Не! Защо на мен? Защо винаги на мен? Не съм взел пажната. Това е лошо. И да. Ще убия тая свиня. Омри, ма! Свиньо. Умри! Така аз убивам прасетата. Да, вие знаете защо. За да си набавям храна. Щях да ви казвам. За това, за Gangster Vegas, дето ви казах, че ще правя поредица. Оказва се, че няма да правя. Много съжалявам. Защото ми вземаше доста място в таблета и не се получиха работите. Много съжалявам, ако ви е харесала самата поредица. Да факт, къде беше това тъпо, къде го бях сложил. Искам да се установя в някакъв от къща мен. Да в тая къща трябва да няма къде друга да учи. Да, и така. Хи. Така, това мисля да го изкопая. Защото смисъл ще ми трябва за това, което съм си го намислил. Да го правя. What the fuck? Да, ето така. И сега. Стори вратата. И тук. Бегайте вилчар. Ще се установя в тази къща, защото ми изглежда най-просторно. Така. Ще ми трябва това. И кое друго? Да. Това. И ето това. Какво ми правите в къщата? Не знам защо ги взех тия работи. Не ми трябва. Да. Сещам защо. Защото ако случайно си направят върти, да се ги оставя там. Така. Давай. Така. А пък имам за мен една готина идея. Поне мене ме кефи. Това, което съм си го намислила. Да видя как се правиш. Не. В един ъгъл ще сложа крафтинг тейбъл.
Не. Качих празата. Изкопай го. Имам още време, за да направя. О, да. Добре, сложи. Искам да направя... Искам да направя, за да видя как се прави. Чакай, аз пък имам пиздро. Аллилуйя. За това, което искам да направя, ще ви обясня какво искам. What the fuck? Какъв си нахален? Ди ми око, защото... Чакай да няма... Ето. Супер. Чакайте колко имам такива. 9. Ще ми стигнат. Да, но ще ми трябва още вълна. За това, което искам да направя. What the fuck? Да. Нека съм изпали по канала Фейса. На неправилното място. Да. Вземи го. Просто го служи. Какво правиш тук? Сериозно? Бегай! Тия вилиджери са супер. Какво ще да правя? О, да, верно. Нямам пръчки. Фак. Димилка, защото... Пръчки. Така. Сторчове. Много сте нахални. Где мякаш?
Казвам ти истината. На honest и то доста. Това, което искам да го направя, сега ще ви кажа какво е. То е легло на 2 етажа. Да. Обаче за целта ще ми трябват още такива оградки. И ще си ги щупя. Знам откъде да ги взема. What the fuck, това е зомби? Fuck нюга. Ще си ги щупя от къщата. Съседство. Помилника. Fuck off. Много. What? Аз не бях ли ги щупил? Супер яко. Не, ще ми трябва брада. Щуби. Колко имам вече? 3 още едно ще ми трябва. И готово. Имам достатъчно. Бегайте. Не. Фак. Всъщност са ми трябвали само 3. Такъв е живота. Добре, явно няма да стане легло на 2 етажа, защото мястото не е подходящо. Фак! Бягай! Чакайте колко време стана вече клипа. Само да ги щупя тия работи. What the fuck, то сме скача на леглото! Това за пръв път го виждам. Jumping. Скачай. Fuck you, niggas. Добре, хора. Понеже видеото вече стана 13 минути, аз ще приключвам. Ако ви хареса клипа, в коментарите да правя поредица. До скоро!